Така, това е Honda CR-V или CR-V, на която току-що полирах фаровете с двигател 2000 кубика бензин. В случая обаче при нея габарита, ето тук, не свети. Може би кружката е изгоряла. За целта ще смена кружката, която ще покажа къде се намира. Се намира ето тук вътре. Тъй като акумулатора прече, ще сваля първоначално само скобата му. От тук с ключ 10 и ще опитам да достигна до кружката за смяна. Болчето е свалено. Скобата се измества настрани и трябва да се бръкне, за да се напипа къде е карала. Така, по принцип вариантите са два. Единият е първо се сваля буксата, после фасунката, другия е направо да се свали с развъртане на страни. Ето тези зъбчета. И излиза. Ето е старата кружка. Вижда се, че е нагоряла. Видимо изгоряла. Сега ще бъде сменена. Ето новата кружка. Поставя се в фасунката. И обратно по същия ред. Влизат тези зъбчета в определените места. Кружката вижда се, че вече е на мястото си. С натискане напред и завъртане посока на часовниковата стрелка. Така. Влезнало е. Сега остава да включим за проба. Вече свети. Това е цялата процедура. Бързо и не толкова трудно. Остава само да се постави отново скобата на акумулатора. Всичко се случва отново по обратния ред. Акумулатор е сложен, кружката е поставена и всичко вече е наред. Автомобил има габарити.